за номинацията за предизвестение или по имена на подуправителите? Аз не ги знам имената. Има такъв народ, твърдят, че ги знаят. Ами, значи въпросите са към тях. Има ли разбирателство между ГЕРБ и ПП за имената на подуправителите на БНР? Виждам, най-важният човек за подуправителите е новият управител. А имаме трима кандидати. А кой ще бъде новият? Ами имаме трима кандидати. Така че към този момент няма как да се отговори на този въпрос. Все едно да ви отговоря кой ще е следващия шампион по футбол на България, макар че това е май по-лесен въпрос. А кой ще подкрепи? Мисля, че предстои, значи имаме разговори с кандидатите, утре е срещата ни с господин Радев и въз основа на тези разговори с кандидатите, на които ще им поставяме въпроси, ще се вземе решението. Как ще коментирате поста на Слави Трифонов, че така се назначават длъжностните лица в държавата? Има договорка според него, по думите му, между Продължаваме промяната и ГЕРБ, Димитър Радев да си остане шеф на БНБ, а Андрея Гюров да е подуправител. Без коментар. А защо ПП не излъчи кандидат, тъй като имаше такава воля да се излъчи такъв кандидат? Това оказа финансовия министър Асен Василев. Мисля, че без да предопределим решението на групата, измежду и посочените кандидати има човек, който ние смятаме за подходящ. Процедурни правила от гледна точка на това да сме готови, след като бъде осъществен избора на управител на БНБ, да може да предложи в срок съответно подуправители и така да окомплектоваме ръководството на банката, тъй като знаете, че вече мандатите са просрочени с около 2 години и от тук нататък, когато има нов пълен мандат, това позволява и по-добре да се структурират разговорите с европейските партньори и да вървим към осъществяването на целта, именно приемане в еврозоната. Вие ли сте един от подправите? Ваши колеги директно наметнаха, че вие ще бъдете един от кандидатите. Да, аз чувам за подобни намеци. Дайте да извървим процедурата, да видим кой ще бъде избран като кандидат и кого ще предложи, така че тогава вече ще коментираме. Като имаме вече самите номинации, да не изпреварваме събитията. Благодаря. Готови сте да заемете тази длъжност? Както казах, да не изпреварваме събитията, ще си говорим след като вече станат ясни номинации.